Днеска ще реагираме на едно двучасово видео. Два часа. Така, видеото, на което ще реагираме, то е цял филм. БГ Барби Андрея, фетиш за обществото. Това видео ми го пратиха много хора. Един. Какво знаеш за БГ Барби? За първи път шум. Това е някаква нова звезда, не? И тя е известна от години. От години? С това, че се загрузява все повече. Интересно. Аз тук даже не мога да видя, защото е замъглена. Търпеливо му вече, какво? Аз не бих издържал толкова време без нищо да правя. Чакай да не искаш да кажеш, че не е размазано, просто аз трябва да сложа очилата, май. Представяш ли си? А, това ще е много яко да направиш клип само за хора с дилта. Това го е правил Уди Алън. Верно ли? Не точно. Не, само виждам, че 22 секунди седим замъглено. Но поне стар репортер с нея е замъглено. Виж, това определено е имало кът и то доста. То чуй къде се намира. Аз също. И сега представяш ли да е трое последните една минута да е фокусиран? Аз съм пуснал камерата без да искам извиня и загаси се така. Бате, не, това продължава. 5 минути минат. А, това е било на живо, бе. Както знаете, пожелахте да видите. Имахме няколко снимки, които решернахме от профила на българското Барби Андрея. Аз не знам дали не беше по-добре да го оставя замъглено. По-интересно ми беше. Здравей, Андрея! Здравей. Радвам се да те видя. Аз също. Добре, първи впечатление. Това не е маска, ако си мислиш. Не е ли? Ма виж сега, аз ти предлагам нещо, понеже е много лесно сега да е хейтинг. Да, да. И ще се опитаме да я защитаваме. Ще е трудна задача. Аз така или иначе ще я защитавам. Добре. Кажи сега, защо според тебе толкова голям интерес не стихва? Въпреки че хората казват, оставете я тая, това, онова. Аз ще започна по някакви въпроси след малко, но нека да почнем с нещо по-културно. Значи да очакваме нещо некултурно след малко, така ли? Не, до сега е било некултурно, айде да започнем с нещо по-културно. Кое е било? Еми... Това, че е размазано? Да, да. Между другото, много невъзпитано. Да. Но все пак, защо според тебе интересът към тебе е толкова голям и огромен? Ами на хората им е интересно, защото все пак съм малко по-различна и се отличавам от останалите. И... веднага мога да я похваля. Тя и се разбира прекрасно какво говори. За разлика от него? Да. Тя ако беше с нормални устни, представяш какво ще е? Охо, ще е супер мед за ушите. Да, да, да. Интересуват защо? Какви са причините, поради които е така? Вижте с каква мъка, забравяш с каква мъка го каза. Еми тя виж, че тома я връща е назад вече. И... тя може би верно, тя може би изкачат, ама тя наистина съжалява, за там вече няма връща назад. Да, като и Микел... по-добре да изкара пари без това, да. И какви са причините? Ами, на мен така би харесва. И... о, аз очаквах нещо дълбоко, близък положението и тя ми на мен така ми харесва. И не, тя виж, то важно, но тя как го изразява. Лицето ѝ казва, не, лошо, но тя трябва да каже, че е добро. Да. Виж как допринесех с моя коментар, не? Е, видя. Как подавам само, а? И аз винаги го повтарям, където и да отида на интервю. Винаги си казвам, че това си е моят стил, моят вкус. Смяташ, че мога да участва в моя стил? Да. И няма нищо лошо в това. Е, тук вече се изхвърли. Да, няма да. Нищо лошо. Престав... аз се чуда сега дали трябва да я спаса, да я спаса в момент. Изглежда ми, че има изгаряния трета степен. Да, и предполагам, че в тъмното няма да е много хубаво това да те завари. Но по-добре тъмното. Но, не знаеш, че има такива романтични сцени, как правят така целувка на стъклото. Представяш ли, ама правят целувка на стъклото с... ум! Някакъв кит. И като се махне заедно с стъклото, и ще продължа. Трябваше сме мили. Имаше една сцена в страшен филм, където една нещо имаше на устата и използваха да бие печата и така и удриха глада. На сега някои хора го тълкуват по друг начин, но... само някои го тълкуват по друг начин. Това са едни единички в вселената, които го тълкуват по лош начин. Но повече хора я подкрепят. Ми да, винаги ще има хейтери. Да. То не може да спираш за всяко куче, което лае. Верно, верно. Независимо, че всяко куче е лае. Всеки може да каже каквото иска. Какво ти казват? Какво ти казват хората най-често в интернет? Много ми наподобява неговия стил на Мартин Карбовски. Какво е да си... изрод. Изрод, да. Ма такъв... да. Какво е да си изрод? Не те обиждам, но искам да разбера гледната ти. Ими какво ще кажа, воу, много близо, много близо. Не може да пияния руснак. Tell us something your mom doesn't know. Yeah. Oh. А
Ами аз чета доста коментари, чета, с които мога. Които мога, докъде ми постигат познанията, грамотно. Ами аз чета доста коментари, чета, с които мога, защото те са прекалено много. Знам, аз съм ютубър, знам ги тези неща. Да. С коментарите. Пък и не само от българските статии, от чужбина. А, т.е. той хейт идва от чужбина, така, медиите от чужбина. Да. Обикновено известните хора казват, че имат проблем. В чужбина всички им се радват, пък България ги хейтят. Че сме стадо мърши. Азиз вика, аз ако бях в щатите, ще съм светълна звезда. И това всеки. Иванко едно го казва, това всеки го казва. А той е по друга причина. Значи, виж, ние българите я подкрепяме, очевидно. Да, очевидно. Две кучета е лаят, ами тя няма как да го отчете просто. Са, ако имаше някакъв по-голям хейт, разбирам. Искаш да кажеш, че дори кучетата я хейтат ли? Не. Аз така разбрах. И те кучетата са така, брат, като видят голяма дупка и веднага. Бих казал, че в България са тези, които нападат доста повече, отколкото чужденците, но... По-малкото зло е чужденците. Ние просто тук сме много лошо настроени. Наистина. Ние... Намираме лошо и в хубавото. Това е явно изкуство. Тя всъщност твори изкуство. Да, не, това е абстрактна красота. Всеки е красив по някакъв начин. Най-хубавото, знаеш кое ще е? Да. Ще ако има изгаряне, спокойно може да изземат кожа от устната да използват. Според мен те ще стане като един робокоп, защото там освен пластмаса едва ли има друго. Аз ви сме защитаваме и това. Да, до края на видеото няма да чуете нито една обида. Нищо лошо няма чуете. Аз съм свикнала вече и дори чета ги, понякога се смея, дори сама. Понякога сама, иначе те се събират с група приятели и в някакъв етап от време те вече не ме смешни и тя продължава сама да се смея. Това е толкова изморена. Вика, аз до една степен вече молчета, но то се прекалява, те я карат постоянно. Ето, виждаш ли какво ми е? Не, ми да. Прекалено, ти изчиташ 250 коментара. А намериш за да изкарам 20? Не, ми. Ех, проблемите на съвременното изкуство. Кое е най-честото нещо, което чуваш за тебе? Защо трябваше да го гледа този въпрос? Не е ли супер очевиден? Не го ли е запомнил? Това е все едно, представи си го. Отиваш ти в BTV, да кажем, случайно в BTV, и да те питат какво е да си влогър. И той такъв да го чете. Не, никога не е задаван този въпрос е на други да си влогър? Какви са бъдещите ти творчески планове? Да. Има ли хейт? Как реагират вашите на това? Какво е да си буклук? Искаш ли да прочета коментари за мен, да видим дали ще паснат с нея? Мама ти деба просто. Това, което да, най-много така бих казала, че ме дразни, е това, когато чета коментари от сорта, че съм имала травма в детството и това ме е докарало до това състояние. Травми от детството, те да нямат предвид тя, кой да е ритнал в лицето. Това ме дразни, защото не е така. А виж колко е концентриран сценария, той не иска. Той се едно на слушалката ванката му повтаря. Као е по сценари. Той само такъв си дига малко главата. Као е по сценари. А, да, извиня. Никакъв случай травма от детството не е причина за моята промяна. Това исках да кажа. Не, тя мисли, че хората са твърде повърхности. Тя малко е прекалила и айде. Веднага да изкочим. Да. Случа така се... Джулиана Гани за гърдите. Същото. А коя е причината за твоята промяна? Причината, защото аз им просто изразявам свободно собствения вкус, стил и... То е доста свободно, те вдитеш с свободата от тялото и още малко пише падна. Дали се е вдъхновявал от Майкъл Джексън и се е казва, фак, изпреварено, но само падна. Аз ще съм първият човек, чието уста пада! Що на Майкъл Джексън е паднал? Да, падал е на концерт. Но после заради... не става. После си го взима, заради многото операция, но той е хрущял. Аха. И какви неща интересни знаеш? Реших да изглеждам така, както на мен ми се иска, без да съобразявам с това какво мислят другите. Да направим ли една дисекция на тебе? Да... Ама той е пал ли с нея? Да, това дисекция. Той е много, много загрубя, наистина. Ама не, ако правиш дисекция на тази жена, ще можеш да изкараш материал за вторични суровини. Аз според мен не трябва да я погребат в гроб, а в жълт контейнер за пластмаса. Или да я хвърлят в контейнер, който се произвежда крем. Реши, аз съм чувал, че те от всичко там се произвеждат. Хартия, всичко, пластмаса. А в нея определено има всичко в момента. Да, има много неща. Има вкус, има стил. И естетична красота. Ние сме го правили веднъж с теб, ако си спомняш. Моля? Вау, коя минута сме вече имаш и кръща да смете? Out of nowhere. Човек, да, това бъде идея, out of nowhere. Дай пак да го направиме. Шит! Той ли наситен, брат? Това покажа на живо. Да. Набързо и после ще преминем към по-важните неща. Набързо? Сега разбрах, що ми го правите това видео. Сега разбрах. Ама можеш да ми кажете, че не се препоръчва за лица под 18 години.
Защо? Какво ми е на брошката? Те са му скарали, ма без да му кажа за какво. Това му са казали, човек, ти сериозно ли? Нали, говориш такива неща. Скоби е дух, брошката ли? Не се чувам добре. Не, ме, казах ти, ти чуваш ли се? Няма да видя. Брошката си ми е супер. Ами... Нямаме преди това. Супер ми е брошката. Слушай. А? Влязва ли кабел, всичко е точно. О, майко мила. Той нали говори за секс и те са го попитали, ти се розови ще влизаш? Нали, кой той не бе, брошката е влязва. Че той вика, не бе, влязва е брошката. Не бе, не бе, не говорим за теб. Хора, брошката ми е наред, ето я работи. Така. Не бе, те са питали, ти наред ли си? Айде, завина. Толкова стрикно ще реже сценарий, че ти накрая. Ма не, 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 нали трябва да почва с кастинг коуч. Първо, не е ли много прехидрорено руса твоята коса? В смисъл, тя е като метлана фрал. Абе, че да? Той няма за какво друго да се взе. Добре, де, ама, за косата. Точно за косата, да, аз тази си мисля. При цялото време си мисля, гледай сега, значи те... Тя е много известна, ти само е хейтът, ма то как няма да е хейтът, гледай каква коса има. Каква коса има. И той е такъв, та ли ми поканихте? Да. Чакай, виж ти ли косата? Да, да, да. Ще я покана, ама ви предупреждавам. Сигурно няма се държа да направя коментар за косата. За косата, и да. Иначе той май наистина ще я доста, те го изнервят. Да, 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 става. Да започнем с косата. Нека те това. Не, това е като Жоро Игнатов. Като го изнервиш и после почва да просто бие с оператора и уни... чакайте, те трябва да го разнарвават. Да ти кажа колко пъти съм го давал крана. Така е, не? Давал си ми, аз съм прекрепял. I will kill you. Добре, не се кай ти някой. Ами аз сега ще оставам, ще направя тъмна. Тъмна? Той опита тя като ме, той е а, сега ще направя тъмна. Тоест аз бях няколко месеца с синя коса. Не знам, защо? Дали се среща. Ми, всъщност стана случайно. От един шампуан косата ми се боядиса. И просто след това малко. И така си остана. И така се, да, после малко още малко повече синьо сложих и. Еми, дай то тока се е развалило вече. Не е достатъчно синьо, още малко. Още мъничко. Откъде е? То целият живот е на това принцип. Не само косата. Да. И устните и всичко. Еми да, като служила малко, айде. Докъдето може. Да, те така и така ги развалива вече. Дай да като ми хирург. Просто така оставих за, мисля, че 2 или 3 месеца и сега отново изрусих, но сега ще оставам тъмна. Ще оставя тъмна ли, чух? Не, ще ставам тъмна. Ай сега па си... Сега и кожата. Сега и кожата си. Тя иска да е тотално според вълните в щатите. Майкъл Джексън се обръща в гроба, сигурно сега. И обръщайки се прави монолог. Ако това е, нали, това ще е промяна, все пак. Тя не е променила абсолютно нищо до сега и казва време е за промяна. Да, да, да. Или време е да продължим промяна. Да продължим промяна, да. Вече знаем за кой е гласувал. Ама да, тя се чувства потисната, защото каквато и прическа да си да прави, никой първо няма да забележи това. Да. А той е бил такъв. Ма тя може да прави каквото си иска, всякаква глупост. Може да ограби банка, никой няма да... Всеки ще се фокусира върху устните. А представиш някакъв като в Скуби-Ду, да хваща тя и тръгва да извалят маската. Не могат да я това нарочно се го правя. Ако ясно си мисля, че нарочно. Без да искам или че не виждам. Не, бе, на всички да. Ни е ясно, че го правиш да. Нарочно. Аз съм... Не... Но защо? Добре, няма... Хората ще видим... Хората ще видим... Той държи да се разграничи от нея. Да, хората не... ще видим. Ние хората така правим. Вие как правите? Кажем, че извънземни правят, нали, играят играта и създават си хора и си играят. Да, да. Ай, хора, виж сега, може да правя. Бам, устни на макс, 100%. Бам, всичко, акъл, 0%. Ама чакай, още не трябва да разбираш, че съществуват извънземни. Промени я малко. Ау, значи още шокиращи неща на разкритие, да. Мисля, че Слави сега ще ни спояви на вратата. Шокиращи разкрити ли чух? Аз знам, че на него слуха ма много развит, защото е шишенци, определено са видя. Ти си харесваш така. Той няма, не мога повярвам. Не може, не, той може, той. Както разбрахме, я харесва, допада и. Да, даже... Правили са го? Да. Даже два пъти. По принцип слагам повече грим. Повече от това? Еми да, аз в момента аз съм почти деца вика без грим за мен. Така ли е, бе? Не е така. Нашата гримьорка казва, че не е така, имаш грим. Той не е ли известен всъщност за това, че нападат такива по-тъпички момичета? Еми да, защото ходи по дискотеки и да ги пита, кажете, какво е ял Иван Вазов? Аз съм идвал при теб с огромни мигли. Спомням си знаеш. Го това, това е. Спомням си, как няма да си спомням те моменти. Той за това бърза толкова бе, човек, бе. Иска по същество да свърша по-бързо. Да. И такъв, а кога си родена, къде си живяла, как си се развила? Айде, колеги, сваляме ли гричаме? Добре, продължаваме нататък.
най-ключовото покрай тебе, всички знаеме какво е. Котрето. И така, пани, няма котре. Да, да, да. О, да, о, сериозно ли, не иска да говоря за това, ама добре, щом питате. Да, да, да. А той знае това факт, защото е виждал... Гола. Устните. Устните, да. Какво за тях? Ей, ами носа, аз заради носа гледам. Айде, аз викам, айде да не му разваляме удоволствието, да спрем до тук, защото видеото е 2 часа. Благодаря, че гледахте това видео. Тук на екраните ви може да видите инстаграма ми, там качвам някакви шегички, може да ме последвате. А също и там може да ми пишете, да ми пращате както хората, които ме... тези много хора, които ми пратиха това видео за реакция, може да правите и вие да ми пращате видео за реакция като съобщение в инстаграм. За сега ви казваме чао и до следващия... И до нови срещи. Както прави... Кой? Слави. Така ли прави? Той прави чао, има голяма пауза и до нови срещи.